Взела 2 игли от тежко, прежда от върбите взела. Баба Марта тази заран, мартенички е оплела. Ето ти една за здраве, ето ти една за сила. Баба Марта на децата пролет не се подарила. Един от най-усмихнатите български празници на финала на зимата изпълва с вълнение и енергия големи и малки и символично поставя край на мразовитото време и надежди за ново начало с наближаването на пролетта. Как се случва така, че мартеничките побират в себе си толкова добра енергия? Защо се кичим с тях без значение от възраст, пол и занятие? Дали все още помним какво послание крие в себе си пресуканата червено-бяла връв или все повече гледаме на тях като на забавна предпролетна декорация? И изобщо, къде е пресечната точка между запазването на традициите и тяхното осъвременяване? В навечерието на този витален и единствено български празник решихме да потърсим отговори поне на част от тези въпроси, заедно с работливите членове на една нетрадиционна седянка и техните посетители в ателието за мартеници, чийто любезен домакин бе Етнографският музей в София. Поводът да съм тук е, че зная вече за тази работилница седянка от нейния главен организатор Бистра Писанчева и за втори път съм тук с моята племенница, която е на 10 години, Жасмина, и която само като чу, че има повод да дойде, усмивката и бе широка. На работилницата 10-годишната Жасмина смело се бори с едно сериозно предизвикателство – да изплете червено-бял шнур от калоферска дантела, от който ще бъдат направени първомартенски гривнички. Тази дантела се нарича калоферска, известна в България също като брюкселска. Работи се минимум с 4 совалки, ето тук има шнур с 4, но Жасмина пожела да пробва направо с 6 да работи. И е много интересно, получава се много хубав шнур, който след това ще вържа на ръката като гривничка за баба Марта. Жасмина, избрала ли си на кого ще дадеш тази гривничка, която ще изработиш сега? На мама. Ти плела ли си друг път такива гривнички от калоферска дантела? Да. Малко по-преди бях идвала тук и бях се научила да правя с 4 и сега правя с 6. И се справя много добре, много е сръчна. Няма нужда 2 пъти да й повтаряш какво трябва да направи, защото схваща много бързо, увлича се. Предния път не искаше да си тръгне от музея. И аз сега да ни се представите. Ти как се казваш? Алекси. На колко години си, Алекси? На 7 години. А какво правиш в момента? Гривна. Тази гривна за кого ще бъде мартеничка? За баба. А кой те е учил да правиш такива мартенички? Я кажи, откъде знаеш да работиш с совалките? От мама. Браво на мама, че те е научила. Я да попитаме и другия малък господин. Ти как се казваш? Алекс. Алекс, ти можеш ли да правиш мартенички? Да, и съм на 7 години даже. И даже си на 7 години. На кого ще подариш мартенички за 1 март? Я кажи. На мама. И на друг, освен на мама, ще дадеш ли? И на дядо там. Ако някой се чуди как така от мартеничките изведнъж се прехвърлихме на калоферската дантела, обяснението е съвсем просто. На работилницата в Етнографския музей децата имаха възможност да се пробват както в правенето на съвсем прости мартенички от непредена вълна, каквито са били изработвани преди векове, така и в старинни техники на ръкоделие, присъствали в бита на нашите баби, чиято сложност превръща вече мартеницата в изкуство. Нашата цел е всяко дете да може да пипне, да пробва и да разбере, че не е толкова сложно и да няма страх след това да казва, това е една много сложна дантела, много трудна, каквато легенда, за съжаление, се е създала, особено в съвременността. Точно това е специалната мисия на членовете на неформалната група Седянка. Ние
всъщност сме наследници на едни много красиви, много специфични техники български старинни, които са се предавали от поколение на поколение и в момента те просто загиват. В седянката са събрани хора, които са на различна възраст, с различни интереси, различен професионален статус и социален, но обединени от едно единствено нещо – любовта към българските традиции и основно интересът към старинните техники и желанието за тяхното възраждане. Изработката на мартеници чрез старинни техники за плетене като кене, фриволите или калоферска дантела е само един от начините да бъдат съхранени умения, които днес вече малко хора притежават. Ние не пропагандираме. Ние просто показваме това, което нашите баби и майки са умели да правят, защото то е красиво и не е толкова трудно. Ти вече ги правиш едновременно и бързо, браво. Това вече е привикване към движението. Нали? Ти направо вече не мислиш кое беше ляво, кое е дясно, а направо си вършиш каквото трябва. Това, което аз се занимавам, всъщност аз се обучавам, е техниката на шитата дантела кене. Бистра Писанчева ме обучава и тази шита дантела кене е характерна за украсата на ризите, особено по кюстендилско, ихтиманско и самоковско. Бабите ни са украсявали своите забратки с кенето, украсявали са кърпите, когато са ходили за да даруват. Тоест, те с тази техника са украсявали доста аксесуари в домашния ни бит. Тук съм избрала бяло и червено не защото това е мартеница, това е, че ще бъде някога ръкав, украса на ръкав. Но с кенето стават страхотни мартенички. Веднага обаче показваме как старинната техника кене буквално е преплела в себе си модерни кристали за създаването на една дизайнерска мартеничка. Това са манисти кристали Сваровски, които придават на самата мартеница един по-такъв осъвременен вид. Нали? По принцип бих използвал маниста, ако искам да направя традиционна мартеница, но тук съм използвал кристали. Както знаем, традициите не са това, което бяха, което не е лоша черта, разбира се. Живота тече и всичко се променя. Действително традицията се променя и мартеницата от ритуален предмет всъщност се превръща и в вид украшение. Именно в украшение превръща мартеничките и техниката фриволите, която е навлязла в България преди век и половина и подобно на шитата дантела кене е била използвана за декорация на различни изделия от бита. Фриволите е техника за плетене с една, две или повече совалки, ето такива по форма, с помощта на които се изработват възълчета. Което значи, че това, което се изработи, не може да се разплете. Ако се сбърка, получават се много финни изделия, по-финни отколкото на една кука. Основните елементи са кръг и дъга. Но много интересно, че от тези два елемента се получава някакво неимоверно огромно разнообразие от съчетания. Ето тук съм направила гривната от кръгчета и дъгички. Към тях могат да се сложат перли, кристалчета, камъчета и кой каквото поиска, за да стане по-богато. Освен мартениците, които сега работиме, могат да се работят бижута с всякакъв конец, включително и метализиран. Може да са висулки, може да са гривни, може да са обици, нали, за коса, да се вплита в косата. Просто кой каквото иска. Моята дъщеря, например, винаги иска обици да й правя. Разнообразието е голямо. Може да се направят всякакви животинки, мечета, букълчета, пиленца, четирилистни детелини, всякакви други форми, които могат да се превърнат на мартеници. Ето, например, една роза, която ако не е бяло и червено, може да се направи с някакъв друг конец и да стане роза за аксесуар на тоалет. Както казахме, традициите се изменят с времето, но за да ги запазим живи, трябва да помним корените им. В противен случай, от древен амулет за здраве и дълголетие, мартеницата ще се превърне просто в украшение с краткотраен живот и ще изчезне символното й значение. В началото, преди векове, са се правили мартеници предимно от вълна и то от жива вълна. Или полуизпредена, или направо така рошева, както е. По-късно в традицията навлизат и коприната и памука. Но все пак вълната си остава като, може би, най-достъпен за всички материал. Прасуквани са, нали, вълната бялата или неоцветената, която е малко такава екрю, с червени, багрени, разбира се, цветовете с естествени материали и са украсявани не само хората, не само децата и възрастните, но и животните задължително. Животните са част от нашия бит.
Слагани са и други цветове, като предимно синьото, което е символ на здравето и на предпазването от уроки, от лоши очи, от разни нещастия. Слагани са манистенца сини, нали, не само конци и прежда, влагани са и други материали. Виждали сме с парченца от сухи чушки, природни материали, всякакви. Тогава също фантазията е била много важна. Аз съм използвала традиционен материал и някои традиционни елементи. Първо, основно и задължително, това е този пресукан червено-бял конец, който всъщност това е била първата мартеница. Допълнителните украси се появяват вече по-късно, но има някои елементи тук, ето примерно това помпонче от бяло и червено, то е много, много старо, много отдавна се е правило, някои от цветята, които тук са използвани. Използвала съм също елементи от плъстите, тези топченца са направени по този начин. Цветчетата също са някакъв вариант на стари модели. Мартеницата е много традиционна за целия Балкански полуостров, но в България като че ли се поддържа с най-голяма сила. Смята се, че традицията за кичене с мартеници се е запазила в онези региони от Балканския полуостров, които исторически са били населявани от компактни български общности. Дизайнерът Серджан Кръстевски, който е от Македония и живее в България от 8 години, пък разказва, че там обичаят с мартениците също е бил жив, макар че вече не се поддържа. Аз, когато дойдох за първ път в България и видях мартеничките, и за мен беше странно, защото никога при живота си това не съм виждал. И реших да изненада нашите, заминах за Македония, в средата на март някъде си и купих мартеничка тук да подаря на моето семейство. И майка ми веднага възкликна: "Ах, мартенички!" И аз останах такъв отчуден и викам: "Добре, как знаеш за това нещо? Тук аз никога не съм го виждал. Аз съм 30 години човек, нали? Това изобщо не е стало дума за това нещо." И тя ми разказа една много хубава история, че в Македония също са се носили мартенички, точно по повод 1 март, настъпване на пролета. И незнайно как тази традиция постепенно е изчезнала просто. Според някои изследователи, обичаят с киченето на мартеници е познат на предците на българите още преди установяването им на Балканите и е пренесен от Азия с многобройните миграции на наши предшественици. Освен в България и отделни региони на Балканите, днес той съществува в напълно запазен вид единствено сред малката народност на калашите, които населяват земите на Афганистан, в близост до територията на древната държава Бактрия. Именно калашите в началото на всеки месец март връзват мартеници по плитките на момите. В днешна България пък, може би най-популярната легенда за произхода на мартениците е свързана с основаването на българската държава. Когато след една жестока битка на племето на хан Кубрат с хазарите, те падат. И хазарския вожд пленява дъщерята на хан Кубрат Хуба, която остава там в неговите владения. Той се опитва да подчини на волята си и 5-мата братя на Хуба, но само Баян се подава, привидно се подава на това насилие и те остават при хазарите, а пък другите 4 братя тръгват да търсят свободна земя за нашия народ. И тръгвайки се оговарят с Хуба, т.е. хан Аспарух, той тогава още не е бил хан, се оговаря с Хуба, когато намерят подходяща земя, да изпрати своя сокол с вързан златен конец на крачето, като знак те да се измъкнат, да тръгнат и да се съберат на новата земя. Минало известно време и действително сокола долетял при Хуба, видяли знака и през нощта се приготвили с Баян за тръгване, като вързали на сокола един много дълъг бял конец, за да може да го държат и да вървят след сокола, който се връща при Аспарух. Но разбира се, след като хазарите открили тяхната липса, тръгнали да ги преследват и вече на брега на Дунава, когато Баян и Хуба търсили брод за да преминат, Баян бил оцелен от вражеска стрела и неговата кръв обагрила конеца и той станал бяло-червен. И когато пристигнали при Аспарух, вече той взел конеца и го накъсал на много малки парченца, закичал със всяко едно парченце всеки свой войн, като това е в памет на своя брат и казал, заклел ги, пожелал на българите да съберат отново този конец и той да стане заедно, един. Тоест, затова ми харесва тази легенда, защото това е символа на единството на българите. И затова и до днес мартениците, бялото и червеното, трябва да бъдат заедно, трябва да бъдат пресукани.
Ето, хвани този край, здраво го дръж. И се върти. Значи или върти само възрастни, или ако детето се справя, в другата посока. Хопа! Само държите до края, не пускате, но предполагам, че ще стане. Просто по-малко усукан, защото го изпусна. Как се казваш? Рада Стойчинова Дойчева и съм на 7 години. Значи си първокласничка. Второкласничка. Браво на тебе. Учат ли ви в училище за мартеничките и за легендите, свързани с тях? Да. И какво знаеш за мартеничките? Те символ на какво са? На здравето и щастието. Защо си слагаме мартенички на 1 март? За здраве и за щастие. А ти самата можеш ли да изработваш мартенички? Да. Ще ми покажеш ли как? Да. Първо го навивам на едно картонче и после го правя в триъгълна форма, завръзвам го, изрязвам го и после пак го вързвам, за да стане главичката. После правя другата мартеничка по същия начин и после навивам конче, за да им стане връвта и да станат истински мартенички. И сега натискаш, малко издърпваме и после с ножичка изравняваме. Ти преди малко беше и на сувалките, там също правеше мартеничка шнурче. Кое ти се стори по-лесно? Това или сувалките? Сувалките. Защо ти се сториха по-лесни сувалките? Много хора биха казали, че те са по-трудните. Не знам, просто са ми по-лесни. Я ми покажи твоята мартеничка, която направихте тук заедно с госпожите. Какви са цветовете в нея? Я ми ги изброй. Червено и бяло, зелено, червено, синьо и зелено и бяло. Дори и в финален вид да притежават някои дребни несъвършенства, мартеничките, изработени от мълчугани, притежават безспорно най-голям заряд. Може би защото са направени с чисто сърце и не притежават каквито и да било комерциални измерения. Изработвала ли си друг път мартенички или сега е първият път, в който се опитваш? Ами аз изработвам от много малка мартенички с ръце, без ръце, с крака, без крака и ми е много лесно. Кои са ти най-любимите за изработка? Ами с крака и ръце. Тези, които приличат на фигурки Пижо и Пенда? Да. Пижо и Пенда, те са от по-късно време, но винаги са свързани с любовта между момче и момиче. Едната версия е, че Пижо и Пенда са брат и сестра-близнаци, които много са се обичали. Другата версия е, че са били влюбени и след това са се оженили и затова са винаги заедно. Много са интересни. Те са като приказки историите. Едната е от Родопите, другата е от Западна България. Просто няма значение, важното е да бъдат заедно. Това, което е интересно е, че Пенда се изобразява винаги в бяло, т.е. тя е красива, чиста девойка. Пижо е червен, който е силен, трудолюбив, който я защитава. Коя ти е фигурката на момиченцето, бялата или червената? Червената, защото тя повече е подходяща за момичето. Срещат се и обратно, но сега в крайна сметка няма толкова значение. Важното е да се знае началото. Освен червения и белия цвят и задължително пресукания конец, в различните региони на България украсата на мартениците се допълва и от други цветове. Те са по-скоро акценти. Във всички случаи присъства белия и червения и допълнително, примерно зеленото е като цвят, който е свързан с идващата пролет. Също така в някои райони, примерно в Родопите са използвани жълто, това силно цикламено розово, което е характерно. Това са цветовете, които са характерни за тъканите в този район, за цялата тази символика е пренесена и в мартеница. В някои райони, това, което може би малко се знае, вместо червен конец е бил използван син. Значи има запазени образци на мартеници от Софийско, Средногорието, където вместо червен конец е използван син, като цвят на чистотата, на небето. И общо взето всички цветове, розови, жълти, сини, това са цветовете, които са свързани с първите пролетни цветя, с
преминаването вече на този тежък зимен сезон и очакването за пролет и за нещо по-добро в живота на хората. Първо, мартеницата е символ на пролета. Когато живота се събужда, заражда се и тогава хората трябва да бъдат по-енергични, по-дейни и здрави. Съответно, да се борят с болестите. Червеното е символ на борбата с болестите и на здравето, а бялото на чистотата и на дълголетието. И това мисля, че е вървяло винаги. Бялото за мен представлява чистотата. Чистотата на духа, начина на живот, този семплия начин на живот, който се обръща внимание на ежедневието, на елементарните неща, на усмивките, на прегръдките. Това е за мен символа на белия цвят. Червеният цвят за мен също символизира борбата за равенство, за свобода. Онзи страстен момент, който всеки един от нас е изпитвал при живота си и когато се съчетае двете неща, се получава точно това нещо. Символа на свободата и на страстта. Защото това са крачките, които трябва да ни водят в живота. Съществуват различни поверия за това къде и как трябва да се разделим с мартеничките при настъпването на пролетта, за да ни носят здраве и късмет те. Според някои трябва да ги носим до пристигането на прелетните птици и срещата с първия щъркел. Според други, докато видим цъфнало дърво. Според трети можем да гадаем бъдещето си по тях, като ги пуснем във вода или ги поставим под камък. Но независимо от различните обичаи, които съпътстват носенето им, има няколко важни неща, които трябва да си пожелаваме винаги, когато си ги подаряваме. Едното нещо, което наистина ни е завещал Хан Аспарух и все още не сме така го изпълнили изцяло, е това единство. Имаме нужда все още от единство на българите, въпреки че 1300 години нямаше да оцелеем, ако го нямахме. Разбира се здраве, разбира се любов, чистота, дълголетие, красота. Аз бих добавила, защото много обичам природата, трябва да си пожелаваме да харесваме да пазим природата, защото тези всички неща идват оттам, нали? Ние се вдъхновяваме от природата. Това, което трябва да си пожелаваме и което символизира всъщност мартеницата, това е здраве, дълголетие и в същото време така една хармония. Завист, омраза, зли мисли трябва да излезат от нас така, както изчистваме буклука от домовете си, така както искаме да се чисти стаите ни, така да се чисти сърцата ни и мислите ни. Ние българите обичаме да казваме, че с нетърпение чакаме пролетта, за да се хванем за зелено. Но преди да дойде ред на зеленото, непременно се закичваме първо с червено и бяло. И може би не случайно именно тези три цвята присъстват и в националния ни трибагреник. Макар че нито мартеницата, нито мъдрата и понякога малко люта баба Марта присъстват в официалната ни държавна хералдика. Но със сигурност те са сред малкото български символи, които успяват да ни обединят, дори и в различията, и поне за малко в началото на всеки месец март да ни направят по-уверени, по-усмихнати и по-добри.